Чухте малко по-рано в емисията. Парламентът забрани продажбата на райски газ на лица под 18 годишна възраст. На този фон нова притеснителна статистика за българските ученици показва, че близо 15% от децата са посягали към дрога, а средната възраст за първа среща с леките наркотици е 14 години. Това показва проучването на Националната пациентска организация. Първо тинейджерите пробват така наречените инхаланти, сред които е и райският газ. А след това серията от проверки и случая на тинейджер злоупотребил с алкохол в комбинация с райски газ, днес депутатите забраниха продажбата му на лица под 18 годишна възраст. Анна Ангелова обобщава темата. След безсънна нощ, първо в бърза помощ в Правец, а след това в линейка на път към токсикологията на Пирогов заради комбинацията между алкохол и райски газ, изминалите 24 часа за семейството на Елица преминават по-спокойно. По-малкият и син вече е от дома, будене и се възстановява. Ние сме го пуснали да излезе с приятели да се разхожда, защото му имаме доверие, защото знаем колко е спокойно тихо в Правец и че почти няма шанс нещо такова да се случи. Самите ние не сме имали представа, че заведението, което през деня работи като кафе, вечерта ще бъде отворено като дискотека. Тестът с дрегер на тинейджера показва 1,43 промила алкохол в кръвта. Количеството вдишан райски газ обаче не може да се установи. Доколкото можеше да си спомни, видяла е, че работи дискотека, влязала е вътре, имало е чаши, бутилка с водка. Той е решил да опита. Разбрахме, че вътре се е продавал също и райски газ, и това е употребил. Семейството на момчето живее в Холандия и се прибрало у дома само за лятната почивка. Моя 22 годишен опит почти в Холандия, опита, който имам с по-големия ми син, не е възможно възрастта, която границата на възрастта, след която могат да се допускат деца в дискотека, да им се продава алкохол и каквото и да било друго, е 21 години. У нас обаче проблемът е все по-често срещан. Според последното проучване на пациентската организация сред ученици, най-голям процент от тях прибягва до марихуана, амфетамини и кокаин. Дали децата са подготвени, не са. Голяма част от тях смятат, че абсолютно безвредно, например, да си пушиш марихуана. За пореден път с законодателството в България за този райски газ, ние чрез забрани, възбрани, се опитваме да се борим не с истинските престъпници, които са виновни за разпространението на дрогата. До момента при проверки по Черноморието и столицата, контролните органи са установили над 10 заведения, в които се предлага райски газ на непълнолетни.